Здравейте хора, аз съм Shadow Dragon BG и днес играем... Упс. Нищо не сте видели. Днес играем Clash Royale. Нека усиля. Как така? Включен ми интернет. Играта се объркала. И... Клан честа е почти готов. Сигурен съм. Да, нити 99. Добре, нека ходим в честовете и ще ви покажа нещо интересно. Добре, стойте за реквеста. Както виждате, барберини са на 8 левел. Около 2000 много съм далече. Не можах да ви покажа, но вие ще видите. Имам легендари. Ice Wizard. Извинявайте за лекия път. Не сте изпуснали нищо. Само сега ще го прибия. Давай, тъмък. Следващата атака ще е мъка. Бам! И относно Пламен Пелс, не му обръщате внимание, той е моя брат и просто идет и не се изпитва. Добре, мисля, че сега ще го унищожим. Мрази бомба. Изненада. Нека стигне до кулата или така. Сериозно. Бай-бай. Бай-бай. 3-1. Добре. Крепя се 2 на арената. Да, виждате. Виждате 6 левел съм. Мога да си апгрейдна тъпа пика. Събирам джемове, защото като стана 8 левел и да си имам. Ето го Ice Wizard, който имам. Той има 665 кръв и 42 damage per second и 63 area damage. Това е моят любим дек. Поне за сега. Пък ако се чудите защо не ползвам огледалото, както виждате, скоро ще има нова карта и вкараха Jungle арената. Другата карта за Jungle арената е Goblin Gang.
който не знае какво прави гоблин ганка. 3 гоблина и 3 спир гоблина. Мисля да почвам поредицата на да разгледаме, но не знам дали ще мога или пък не знам дали ще имам време да. Значи аз докато видя, че има клан чест и те вече го бяха направили на 5 от 10. Ма това е някакъв мини клан чест. Нищо. И да ви кажа как получих това Legendary. По сигурно най-невъзможния начин. На 5-та арена Free Chest ми даде това Legendary. Нека пусна един реплей докато силно забавно. О, да, това е гадно. Хора, ще направим един friendly battle. Дано Дани вътре. Или е един вътре. Мисля. Както виждате, аз не съм дал, само 6 купи съм дал, а брат ми е дал 33, но нищо, на миналия бях дал 160 и няколко. Не дадох, защото ми е прибран телефона по принцип, но мама ми дава от време на време, затова нямаше и клипове. Няма да има също, защото, както знаете, е края на срока и ни съсипват от изпити. Даже днеска има 2 изпита. Един вчера и един оня ден. И малко е гадно, защото не ми остава и време, трябва да пиша. А сутрин не мога да снимам, защото сутрин ставам 10 минути преди да трябва да съм в училище. Преди да тръгна да се. Не ми казва, че с футбек. Дай. Ще има Аба Кейвинг 100%, ма не знам дали ще е днес. Аба Кейвинга най-вероятно няма да е днес, защото брат ми идиот не иска да прави Аба Кейвинг с мен. Аз мисля, че с тази игра съм подреден. Добре, бе, прецака ми се. Извинете, че тук сте баба ми, но... Нека го довършим сега. Не ви. Тук нещо да го добавим. Дай. Да. Готово. Пак се извинявам, че тук сте баба, но... Ето още прекупи. Нека съберем кланчеста, ще имаме време за една игра. Извинете за този път, ще погрешим.
Според мен нямам шанс за тази игра. Това се спаси да мога да продължа колкото да ви убия. Колко се така? Забави се. Забрави ли ми се? Ей! Губим, това губим. Сериозно? Не, купи. Това ще стане супер много. Айде да ми дойде този. Така, върши си работата. О, не. Yes! Хора, успях. Браво! Не, свършва клипа сега. Не.